съм Госпи и днес ще играем на Gravity в боксен си. Аз съм до тебе. Ей, вече не съм. Тук сме, пробвай едно линк към канала в описанието. Линк към моят канал. Тъй като аз нямам абонати. Аз пока че ли имам. Еми ти имаш повече от мен. Имам 30, кой искаш. Еми, Все едно аз са имам много. 26. IP на сервера в описанието. Ако не съм го казал, не забравих. О, бошки. Ти на кой мап си, бе? Баунс, втория. Аз съм на третия. Да ти пикам, да. Защото съм про. Хора, извинете, че ми лагва малко, ама опитвах много начини да го правя и се нищо не се получаваш. Буквално. Буквално. Да. Наистина, мъчил си се 100 години да си оправиш лага. Да. А после не стана. И как се мъчил 100 години, като ти си само на... да я знам. На колко си? Нячка. О, минах фастфуд. Чайте на кой мап си, аз съм четвъртия. Аз съм на... петия? Ти пикам, да. Как стигна до там? Градина Не такава е смерак и силна воля. Аз пъти повтарям, че съм бати, про. аз до сега имах късмети, като почнах да снимам късмета ми отиди. Бати. О, минали го. Почти винаги, човек, и на мен така ми се е случва. Рейн. Майко, човек, не мога... Брат, Петото е много трудно, е. много трудното е, мега лесното. Нека вече завърши. Не се едно тук. Аз пък съм втори, изясни. Божке! Хора, извинете, че не снимам толкова с много една клипове отдавна. Аз съм трети. Ама, да, има си доста причини заради това. Първо на първо, клиповете ми се качват мега бавното. Един клип 8 минути, някъде към 1 час ми беше. Честно ли е, човек? Да, пък нета ми доста силен. Компа точно не да кажем, ама с един силен пак. И пак трябва да ги качвам по 10 часа на ден. Един клип. Честно ли, аз ги качвам моите клипове по да я знам. Ама ти сигурно, защото не ги обработваш, човек. Еми, аз ги обработвам с камтазията и като се пусна в папката и такова. Нали, като съм и там, като ги обработя и като сложа в папката и такова, нали? И ми изписвам някаква там папка и Unibase, какво беше. Ми да, ето това е. И И цъкаш и там има един видеоклип и ти го цъкаш и готово. къде бе? Питай, така е. Не знам, Аре ще видя да... после. Добре, аре да играм следващи. Еми, добре, ще изиграя още едно. Че тая беше много кратка, човек. Да, точно, буквално. Не. Аре, влезай в там Две. това. Аз съм в 2. За какво ще вотнем? Не знам. Аз вотвам за... хора, ще се върнем след малко, когато започнем игра. Ай, Да, директно хора, друг. тук сме хора. Малко фейлове станаха, ма нищо. Да, не ми тука. Тук всички се спотребахме. Ма пелесна, бе, то е изи. Ама там горе всички се изпотребаха като някакви... Да ни кампи. Аре кажи, аре кажи. Не, има големи това. Кажи като какво. Като война. С макарони на фурна. Бе, ти ял ли си човек лайно в макарони на фурна? Не. Ти блъскан ли си от кола? Ти блъскан ли си от кола? Или там какво да е? Не съм сигурен. Моята братовчетка, да. С байка. И после трябваше да ходя на сервис да го карам. Ла, човек, ти мина ли първото? Да, аз минах третото.
Аз се тутам още на първото. Майко, първото е мега изи. Знам. И винаги умирам на едно и също място, брат. Опа, паднах на той без да видя кое. Да, и аз умрях по... Майко мила. Човек, усещам, че шарейч куитна. Че рейши ме, какво ти пречи? Ама не на клипа ми, плиз. После, чакай. Мое после да го снимам на речки това. Човек, бех толкова сблизо. Хора, пишете в коментарите. Човек, как умрех? Хора, ако искате, пишете дали искате да почвам някакъв survival или някакви такива глупости, не знам. Почвай! Или да... Чакай, тихо малко. Или пък да играя в Endergod, може би, да снимам там, да играя в Magmacraft. И ми зарадиха ченковите. И се приби като... Чай се. Малко спанах цаката на мапа. Натам. Не успях. Минали го е. Кой бе? Аз май съм на четвъртото или петото. Ако той дед го минавам сега, петото е хипер мега хард. Как ще да го мина? Аз човек съм, знаеш на кое? Никой. Познай. Първото. Третото. Аз пък. Бати бе, че не мога 5-10 часа да го минам. И го минах третото. Ти не мога да мине. Не да и реч, куитваш. Къде ще ми кажеш ми? Той е хипер изи. Минах петото. Аз минах четвърто. Това беше не... Аз ще спомня. Това беше от мен хора, аз бях просвети. Ако искате още клипове на разни други поредички, просто лайквайте, абонирайте се, коментирайте, оценяйте и чао! Чао! Чао бе! Чао!